Ще покуси майка си, бе. Това на майка ми говори. Гелев, я Бебеле, курво! Това на майка ли лафиш така? User joined your channel. Че взял та курва, Гелев, това на майка ли Ще изнасила! Това на дърта ли лафиш така? Курво, не бягай по стълбите! Курво! Малка ти ще, бе! User in your channel started recording. Да, това сложи го надолу. Отворил вратата на моята врата и креща. Изяваше та курва миризлива, ей! Нещо има. Не гаси лапите на тъмно! Бана колана, почвам я с колана на Гучи! Ма това да не хвърляш бурка. Гучката! Курвата се крие по тъмното, майка и да е бана. Бе, Гелев, Е така, слушай, какво им правя? И ми бега по стълбите, аз само... ма Гелев си струва, че мята Айде, да той си чих сега, не се ли изморя? Гелев, май ми тъж бурканчета. Гелев, я подвили по стълбите. Брато, скри се в мазета, е сега ще ходя с Гучито да я убия от бой. Я ходи с бурканите с лютените. Отваря! Я кажеш ти, бе, Гелев. Женска. Майка ти като изкреща бега с 300! Ей, женска. Ей, копале! Ти като говориш нормално, не си толкова женствена. User was recording.